С молебен за здраве и благоденствие НФСБ откри предизборната си кампания за община Сопот. Молебенът извърши отец Марко, след което пред паметника на Иван Вазов в града бе поднесен венец. Кандидатът за кмет на общината от Национален фронт за спасение на България Костадин Кеков коментира каква е мотивацията му за участие на тези местни избори. Ние сме патриоти и искаме България да върви напред. Мотивирани това, че в Сопот или не се случват нещата, или не както трябва. И имаме идеите и целите да променим това статукво и мисля, че може да се справим. Какви ще бъдат основните ви послания във хода на предизборната кампания? Основните ни послания, че ние сме нови лица с добри идеи и получаваме хубава подкрепа, която мислим, че ще бъдем полезни на Сопот. Веднага след това в Народно читалище Иван Вазов депутатът от Патриотичния фронт Димитър Байрактаров представи кандидатите за кмет на община и общински съветници. Знаете, ние сме млада партия, така с много бързи темпове преминахме, влезнахме в парламента, гласуваха ни хората доверието и сега ние го усещаме, че липсата на общински съветници, на кметове по места е много важна, за да може да се изпълняват всичките тези неща, които сме ги заложили и в програмата. Номер едно, господин Костадин Кеков, 40 годишен, семеен, с две деца, с висше образование, военно, просто казвам патриот. На второ място той е задател на листата. На второ място в листата е госпожа Полина Георгиева. Висше образование, аграрна економика, един млад човек, специалист, тук трябва да се развива задължително и селското стопанство, а ние сме предвидили доста средства в следващия програмен период, именно в тази област. На трето място е господин Христо Мисаров, на четвърто място, извиняйте, госпожа Чонка Кисьова, семейна с три деца. Както се казва, браво на мъжа и три деца е направил, аз също имам три деца. И трябва повече такива хора. Сериозно го казвам, не се шокувам, защото знаете колко е сериозен проблема с демографската криза. Младите хора избягват да раждат и аз като баща на три деца, като видя, че някой има три деца, му сварям шапка. Така, на пето място госпожа Елица Василева. За сега само с две деца, има време за средби за четвърто дете. Висше образование в Шуменския университет. На шесто място господин Георги Василев. Две деца, висшист. ФСБ издига пълна листа с кандидати за общински съветници. Националният фронт за спасение на България е с номер 1 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.